Добър ден, балканджии! Всички от балкански, около балкански и подбалкански. Заповядайте на първи от 10 часа да отпразнуваме нашите хубави плодове и зеленчуци, да видите, що е чудо, що е приказ. Да разберете мъдрите и земните хора къде живеят, как се трудят и за разлика от унес велики европейци, как и с какво се хранят.